Здравейте! Както казахме в предните уроци, в Османската империя настъпили много новости. И много малко българи преди 18 век са имали представата какъв е бил живота извън Османската империя. Като например за живота в модерна Европа и за далечните новооткрити континенти. Обаче в периодът на българското възраждане всичко това се променило и българите възстановили търговските контакти с останалите държави. И щом българите възстановили техните търговски контакти с останалите държави, някои от тях пътували и продавали стоките си до Египет, а пък други на запад, като Австрия, Германия и Англия. Дори в средата на 19 век Иван Добровски бил първият българин, който посетил Съединените американски щати. Така много млади българчета учили в гимназии и университети в Западна Европа. И така българите постепенно се приобщили към европейския начин на живот. Живота в градовете също се променил и там българското население все повече растяло. Появили се множество дюкяни и кафенета, които били притежавани от българи. И с общи усилия българите издигали часовникови коли, красиви църкви и училища. Ето, например, църквата Света Троица в град Свищов, и тя била построена от прочутия майстор Колю Фичето. Ето и една часовникова кула, която се намира в град Трявна, и тя е построена през 1814 година. Доста добре изглежда. И всеки работен ден започва с изгрева на слънцето, последван от камбанен звън. Така с започването на деня занаячиите отивали по техните дюкяни, а пък селяните извеждали техния добитък или работели по нивите. Неделята за християните бил почивен ден и сутрин хората са отивали в църквата, а пък след обед са посещавали роднините си. Големи празници за християните били Коледа и Великден. Но в периодът на българското възраждане се появили и други празници, като например Денят на свети Кирил и Методий, който е на 11 май. И освен, че българите ходили на църква и посещавали роднините си през почивния ден, те ходили и на кафенета и посещавали театрални представления. Някои българи си издигнали красиви многоетажни къщи. Например, ето къщата на Аргир Куюмджиоглу, която е в град Пловдив. Някои къщи имали и салон за гости, например, като тази къща на Алеко Константинов. Това е салонът за гости и тук били те посрещани. Организацията в обществото също била променена. Тогава били създадени различни организации, които били наречени настоятелства. И те се грижили за всичко в живота на българина. Например, в общината имало настоятелства, които събирали средства за общите дейности. Например, имало църковни настоятелства, които събирали пари за църквата, и училищни настоятелства, които събирали пари за училищата. И в тези настоятелства членували богати и уважавани хора, които били наречени чорбаджии. Тези чорбаджии били търговци, свещеници, учители и дори занаячии. Промени също така настъпили и в облеклото, като традиционните носии били заменени с панталони, сака и многоцветни рокли. Така в периода на българското възраждане българинът все повече се интересувал от новости. И така в средата на 19 век се появили и първите читалища. А това тук е читалището Заря в Хасково. Там хората се събирали да обсъждат научни въпроси, провеждали се театрални представления и дори се четяли книги и вестници.
Обаче всяка група в българското общество се изявявала със своя дейност. Например, били създадени нови организации и те били наречени дружества. Например, учениците създали ученически дружества, а учителите – учителски. Така българите продължили да живеят в Османската империя, но освен българи и турци, там живеели евреи, арменци и гърци. Така българите с останалите народи в Османската империя живеели колективно и много скоро те възстановили контакта с балканските си съседи и европейските държави. Така живота в Европа все повече се модернизирал и султанът бил принуден да създаде нови права за всички свои поданици, без разлика в тяхната религия или език. Но за всичко това очаквайте следващия урок.